Здравейте хора от YouTube, аз съм върху Акал и сега сме на Minecraft, на CS, на Counter-Strike Jumps. Това е стария Jump, май. Познат ми е? Не! Окей хора, нека да започваме работа. Това мисля, че е познат мой Jump. Не съм сигурен. Да, окей. И сменя място след няколко минути. Така. Може да започна поредица от Kills. Окей. Добре, може да започна, както казах, поредица от CS Kills. Това още го помня. Окей, този джамп ми е познат, само че аз не съм го снимал. Това е лошото. Така. Този джамп... не, снимал съм го, Чакай, не знам. Май го снимах в предния епизод. Или не съм, не знам. Така. Гледате ме в действие. Омага, те са... Не. Сега ще стигна люката. Окей, гледай сега. Чакай. Омага, паднах. Омага. Стига, разбрах как го правят на нея. И аз също кажа. Не съм разбрал. Окей, хора, сега с тя килове да започваме игра. Как го правиш, шефе? Омага, не знам особено контролите на тази игра. Скачаш само и джампиш. Това, окей, има IP в описанието, нали? На клипа. Така. Нека да започваме. Уоу. Окей. Нека да започваме. Това ще е баси готин. Така. Хора, това е клип, който може сам да спре. Знаете защо? Няма да обяснявам отново. Кефете се, играйте в сървъра и най-важното е може да играете с мен. Макар че името ми е Сашо. Така, добре, ще го сменя. Опа, дай. Не, ще те хваня. Ела тук при батко. Гледате ме вип в действие. Фак! Аре, махни се. Остави. О. Това ме завъртя силно. И аз умрях! Както винаги, аз съм най-добрия на CS. Не, бъскам се хора, има и по-добри от мен, да ви кажа. Минава... то как го прескочи. Не знам. Вързах му се на играта. Хвани ме в играта, защото много си... Не! Стига! Не мога да го мина! Омага, хора. Хора, добре хора, това ще е края на това видео. Дано ви е харесал епизода. И чао! От мен е чао!